Добро утро се спусвате у нас в 7 сутринта. 2569 нови случаи на COVID-19 са регистрирани у нас през изминалото денонощие. Положителни са почти 23 на 100 от направените 11226 тестове. 145 пациенти с коронавирус остават в интензивни отделения, сочат данните на единния информационен портал. 293 са оздравели. 25 души са починали вчера вследствие от заразата. Със заповед на здравния министър от утре учениците в гимназиалния курс минават на дистанционно обучение. Спира присъственото обучение и в висшите учебни заведения. Затварят нощните заведения в страната, а в заведенията за хранене не се допускат повече от 6 души на една маса. Спортните мероприятия на закрито и на открито ще се провеждат без публика. Единственото изключение ще е само за тенис турнира София Open. Местата в театралните, концертните зали и в киносалоните ще бъдат заети до 30%. Лекари от 4 болници в София призоваха да спазваме мерките срещу разпространението на COVID-19. Медиците от Пирогов, Военно-медицинската академия, Александровска и болница Света Анна излязоха с светещи мобилни телефони, за да поискат нормален живот и за себе си. Призивът е на медиците от спешното отделение на столичната болница Света Анна. От около 100 преминали пациенти, 20 са били със съмнения за коронавирус. Тази обстановка, която се наблюдава в момента, не сме си представили, че може да се сблъскаме с нещо подобно, но ето това е факт. Подкрепяме се, извънредно се работи. Като цяло разчитаме на отговорността на всички български граждани, защото без нея нещата стават все по-трудни. Казват, че са на предела на силите си и се борят за спасяването на всеки живот. Смятат, че ако спазваме противоепидемичните мерки, заразените ще намалеят. Когато не се спазват тези елементарни мерки, просто здравната система се претоварва. Нека си помогнем взаимно! Нека си помогнем взаимно! Те са на първа линия в битката с заразата повече от 7 месеца и вече са уморени. Системата работи, но това, че системата работи, не значи, че тя е... няма да извършат батериите, както се казва. Защото в край на краищата ние сме живи хора. Ние също имаме семейства, имаме деца, искаме да си виждаме близките и приятелите. С призив да си помогнем взаимно, да пазим себе си и близките си и да бъдем отговорни към останалите, излязоха и медици от Александровска болница. А посланието на лекарите от ВМА е, че само отговорното поведение ще ни запази здрави. Увеличават се критичните червени области в страната. Те вече са 18. Сред тях Бургас, Варна и Пловдив. Русе и Смолен са последните области, които попаднаха в червената зона. В оранжевата зона са 8. Нито една област вече не е в безопасната зелена зона. Заради скок на заразените и Видин премина в жълтата. Там остава и Добрич. Смъртните случаи от COVID-19 на дневна база в Европа са се увеличили с 40% в сравнение с миналата седмица, съобщи Световната здравна организация пред BBC. Франция, Испания, Великобритания и Нидерландия, както и Русия, имат най-много новозаразени за денонощие. Тревожно е, че интензивните отделения на болниците започват да се запълват с много болни хора, отбелязва говорителка на здравната организация пред британската медия. Ефикасността на новите ограничения, наложени в редица европейски страни, ще може да се анализира след 2 седмици. При втората вълна на патогена много от заболелите са млади хора, които няма да развият по-сериозни състояния. Това дава надежда, че няма да се достигне до огромен ръст на смъртните случаи, както през месец април. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.